Айде на здраве, I защото... like the way you move. Емо, затвори кулър. Това е за интернета, ба. Това е И менчичка. това там ни е храната. Ментичка. И ми харесва менчичка. Готино, нали? Мастичка има ли? Няма. Не е ли Лайм, лайм. Мента му викат. Мариана ще се прави лодката. Леко. Яки треви има тук. Коленско му викат мента. Мариана не дърме Мента му стана. викат. Кой ти мърда там? Кой? Крокодил. Ленци, анаконда. Ето ти е. Не, такова малко да наберем. Дай имаш нещо. I like the way you move. I like the way you И емо на пята, матка. Аз тук предишния път, Трябва да какво ги беше видиш кажа? там. Обаче забележете, че всички се движим перпендикулярно с лодката по течението и четирите лодки са заедно. Тя се удари първата, други То се до удари. там има по... Аз ще управлявам. Да се удари първо. Аз съм як Дайте ми някакъв шот. И ето да дадем един влиза кадър на Благо, Аз ще взема управителя. Аз съм кмета на лодката. А така, Какъвто има първия ред. и лодките имат нужда от смет. Зилен. Нашето гей комьюнити. Няма, ние се завъртим като са Ако ми бусни. бяха малко Просто дръжте един с други и не си слагайте ръцете между лодките. Не бе, няма да ударим. Е, това е шот. Трябва да отидете? Джели. Я покажи как ни пада. Аз държа сник. Аз ще ги завъртя. Удрим се, Мариана. Дръж фотоапарата. Не пада бе, кой па тук? Какво сте ми дали? Сега се обърнете. Какво сте ми дали? Чакай. Ай, на здраве, вие пишете ли ги? Не. Да, дай шоте. Ай, на здраве.